Днес е един празник за футболния Казанлък, защото внасяме един проект на Българския футболен съюз за изграждане на три игрища. Трибуна, клуб на футболния дятел, съблекални, конферентна зала, казах три мини игрища, които ще се превръщат в едно голямо. Изобщо под смяна на стилката на съществуващото футболно игрище, осветление, огради, така един мини комплекс за футбол, за деца, за юноши, за мъжкия футбол в Казанлък, изобщо за гражданите на Казанлък. Искам да кажа, че това е много добра инициатива, която успяхме да я реализираме, и то благодарение на кмета на Казанлък, госпожа Стоянова, която успя да се прибори с много градове, така че в Казанлък да бъде реализиран най-добрия проект от малкото изобщо, които се реализират в България. Това е проект на FIFA, подкрепен и от Министерството на младежта и спорта, така че на нея костваха изключително големи усилия, за да бъде, да стигнем до днес, за да входираме документи и живот и здраве, септември месец да се поздравим с една нова база за спорт в града. Кога да очакваме първата копка? Съвсем скоро ще уведомим, в най-кратки срокове ще има първа копка. Най-важното, че горе-долу септември-октомври месец ще бъде изградено. Уверение получихме от господин Борислав Попов. Проектът е уникален, трябва да ви кажа. Само три града в България ще има такъв проект. Внасяме документи да се издаде разрешително вече за изграждане на самата база. В момента, в който се издаде разрешително, Българския футболен съюз започва да я реализират.